При младежите до 17 години Старозагорският клуб ще разчита на Мариан Михалев на батут. Ивета Танасова ще участва пред девойките на батут индивидуално, както и на синхрон с партньорка Кристиана Кръстева от Кюстендил. При мъжете в скоковете на пътека ще участват Павел Димитров и Йонко Дончев. Регламентът предвижда провеждането на квалификации, след които за финалите ще се класират първите 8. Подготовката почна непосредствено след новогодишните празници. Непрекъснато сме тренирали и сме се подготвили специално за това доста силно състезание, което ще се проведе в Гимараеш, Португалия от 7 до 13 април. Това е едно силно състезание, ще се очертава, защото там ще е квалификация за младежката олимпиада. Нашия клуб и моите лични състезатели са 4. Като съм акцентирала в олимпийската дисциплина на Мариан Михалев, който ще играе при младежи до 17. Там така сме с много сериозни очаквания евентуално да влезе на финал. Ивета Танасова, която е подготвен за квалификации за младежка олимпиада, също смятам, че е добре подготвена и има реални шансове да се класира и да вземе квота за младежка олимпиада. И в скоковете на пътеката това са Павел Димитров и Йонко Дончев, които с другите наши състезатели от Сливен в тази дисциплина ще се борят както в отборното, така и в индивидуалното. Надявам се, че поне един от тях ще има така реалните шансове да влезе при мъже на финал. С интерес се очаква и представянето на Йонко Дончев, който ще дебютира на голямо състезание при мъжете. Да не забравяме, че при мъже вече малко по-сериозна става конкуренцията. Всички се борят там за влизане на индивидуални финали. Битката ще е голяма като цяло на това европейско. Между руснаци, руски републики, Англия. България ще бъде представена на европейското първенство от 16 състезатели.